тебе. Хубаво да пътуваш с комфортна кола, когато отидеш. Анче, радвай се наоколо моето момиченце. Тая църква ни помогна много. Ни помогна много на времето, на мен. Църквата снимай, Венико, моето момченце. Ето църквата отстрани. Друга е прозорец. Не, от другия прозорец. Това е гръцката църква. Мама! Ало! Сега, концентрирай се тук. Защото вънка вали, ако се намираме в нашата комфортна кола Mercedes Jeep. Сега, да видим колко време ще се бавиш тук. Аз ще намеря парк. Чакай сега. След малко се приготви за слизане. След малко се приготви за слизане. Тук е за автобуса. Как да стане, да му се не види. Давай. Приготви се да слизаш тук някъде, моето момиче. Да скочам. Спри тук да скочам. Ето и тук ще спра. И ние ще потърнем